Най-просто обяснение, може да си представите едно безкрайно поле с компютри, в които има много съхранена информация, която работи по интелигентен начин, който до 2030 година в момента се очаква да стане със собствено съзнание. Смешен пример от вчера. Ако попиташ чат GPT какво мисли за Тръмп и какво мисли за Байден, ще получиш два абсолютно различни отговора и ще има байаз в тях. Тоест, чат GPT харесва Байден. Към момента. Към този момент. Към този момент. При това още не е свързан с интернет. Защото сблъсъка няма да бъде Терминатор 3, в който има един изкуствен интелект и той е измислил едни машини и те ще ни унищожат. Не, то далеч по-неприятно от това, защото ще има на държавно ниво изкуствен интелект, на частно ниво изкуствен интелект. Значи обикновените хора имат страшно много власт, просто отказват да упражняват. Аз съм толкова малък, слаб, ще ме бутне кола от тренировъцата, нищо не зависи от мен. Обаче забравяме факта, че всяко едно наше решение, ако е в една и съща посока, умножено по достатъчно голям брой хора, в този смисъл, за това, когато се сблъскаш с виртуална реалност и когато тя е достатъчно добра резолюция пред тебе, пред очите ти, ти не можеш да разграничиш дали това е реално или нереално. Какво ще стане с хората, какво ще стане с нас? За съжаление ще се получи едно голямо разминаване. Разминаване до степен, в която ще живеем в абсолютно различни светове. Изкуственият интелект. Тема, която преди 100 години звучи като най-смелата фантастика и сценарий за човечеството, но днес е реалност. Това ли е новата заплаха на нашето време? Изкуственият интелект бързо се превърна в една от най-трансформиращите и разрушителни технологии в човешката история, обещавайки да революционизира всеки аспект от живота ни. Въпреки това, докато разширяваме границите на неговото развитие, се изправяме пред огромните рискове, които той представлява за нашия вид. Със способността си да мисли повече от нас и да ни надхитрява почти във всяка област, възходът на изкуственият интелект повдига въпроси относно нашето собствено оцеляване в свят, доминиран от интелигентни машини. Може ли AI да отбележи краят на човечеството, такова каквото го познаваме? Дали не си играем с огъня, като разработваме изкуствен интелект, или тази технология е твърде ценна, за да бъде игнорирана? Готови ли сме за бъдеще, в което интелигентните машини са доминиращата сила на нашата планета? Естествена еволюция или опасна стъпка към това да си играем на Бог? Днес е много специален ден, защото ще се прехвърлим много рязко в бъдещето на нашето човечество. Какво следва? От какво е редно да се пазим, ако изобщо има такива неща, и какво е редно да знаем, за да можем един вид, доколкото е възможно, да се подготвим. Днес казвам здравей и добре дошъл на моят приятел Светослав Сотиров, Свет в Изследователи на реалността. Много ми е приятно, много ти благодаря, че прие поканата. И аз ти благодаря за поканата. С голямо вълнение участвам. Искаме си да въведем нашата аудитория в нашия разговор по такъв начин, че ти самият да споделиш какво представлява изкуственият интелект в своята същност и защо излизат все повече и повече новини, че той е наистина много опасен. Какво имаш пред под същност? Технически обяснения, не знам дали има смисъл да влизаме в твърде технически съвсем обяснения. накратко, за хората, които не са наясно. Най-просто обяснение, може да си представите едно безкрайно поле с компютри, в които има много съхранена информация, която работи по интелигентен начин, който до 2030 година в момента се очаква да стане със собствено съзнание. Малко дръпнаха срока. Беше 2050, сега стана 2030. Защо? Ами заради скоростта, с която се развива технологията, наречена изкуствен интелект. Тя не е едно нещо, тя е множество проекти, които са специализирани в различни области, които в един момент се получава конвергенция между тях и те започват да намират приложение в всяко едно поприще на хората.
така да го нарека. И най-вече защото достигнаха до положение, в което са приложими ежедневно в момента в живота на хората и това ги кара хората да започват да го използват. Mm-hmm. Ти отиваш към следващия ми въпрос, който е в един частен случай на изкуствения интелект и това е така нареченото ChatGPT. Това е нещо съвсем ново, може би, за нас. То не е ново. Всъщност, изкуственият интелект се развива, може би, над 50 години вече. Чисто като технологии. Просто с развитието на скоростта, с развитието на изчислителната мощност, с развитието на възможността на компютрите, с възможността да ги съхраняваш в едни огромни масиви и да работят в реално време заедно. Технологии, т.е. скоростта на работа се увеличи, производителната мощност на компютрите се увеличи, възможността да създаваш практически продукти нарасна значително. Когато започнеш да решаваш реални проблеми, започваш да правиш реални пари от това нещо, до степен в която в момента абсолютно всички големи компании, големи бизнеси, въпросът не стои дали да използват изкуствен интелект, а как. И вече дори не е как, ами кой по-бързо да започне да го използва, защото той се превърна в огромно конкурентно предимство. Значи в момента, наистина тази година, ако се, как да кажа, хип нещата са ChatGPT или друг тип софтуер, който реално мога да използвам ежедневно в работата си, както и ти знаеш самия, и го използваш. Става въпрос вече за... Намираме се в момента, в който идва следващата индустриална революция. Нали, не мога да ти дам по-проста аналогия, от това не мога да ти дам. Значи, ако в момента се върнем, нали, назад и си представим време, в което е имало каруци и коне и коли по улицата, в момента се намираме в този момент, в който в рамките на следващите 2 до 3 години производителността на труда ще се дигне над 10 пъти. Буквално заради тези инструменти, които са подпомогнати от изкуствен интелект. Компаниите, които разполагат с подобна технология, ще излязат напред изключително много, като бизнес, като пари, като възможности. И ще се получи невероятно разминаване. Тези, които са конвенционални. Между това, което, ако ти си един нормален бизнес, имаш дори, не знам, хлебарница, например. Ако колегата ти, който е хлебар и той е решил да използва технология като ChatGPT в маркетинг, в реклама, в намиране на клиенти, в оптимизиране на бизнеса си, в оптимизиране на процесите в бизнеса си, той просто ще изкочи изведнъж напред. Тоест ти искаш да кажеш, че ще дойде един момент, в който всеки ще може да стане всеки чрез изкуствения интелект. Аз мога да кандидатствам в програма за ядрена физика, използвайки някои от елементите. По-скоро, ако и двамата сме учили ядрена физика и аз започна да работя в компания, която произвежда атомни реактори, примерно, или трябва да се грижи за това нещо, и аз умея да използвам изкуствения интелект добре, със сигурност аз ще получа работа. Първо. Да. Второ, хората, които работят в тази компания вече или бизнес, ако те не успеят да се адаптират, те просто ще си изгубят работата. Защото отново и елементарно става въпрос за производителност на труда. И когато едни хора в компанията производителността на труда им се дигне 10 пъти, било с подпомощ, нали, с инструмент, а другите останат на същото ниво, нали се сещаш какво да се случва? Как е редно да се адаптират тези хора, които все още изобщо не са наясно с това, което идва? Като започнат да го използват веднага. Тоест бягството не е вариант, игнорирането не е вариант. Колкото е вариант да имаш каруци по улиците с коне или да се качиш на автомобил. Не само в България. Нали? Понякога си говорим, че България изостава. Нали? В България технологиите или иновациите идват 10 години по-късно средно. Не е така. По-голяма част от хората в света започва да се усеща все повече разделението между използване на технологии и тези, които умело използват технологии и се адаптират към използването на технологии и скоростта на появяване на нови технологии и на прилагането им ежедневно. И тези, които отказват и смятат, че има някакъв шанс за това да си останат, да се развият на по-бавна скорост, айде така да кажа, за съжаление ще се получи едно голямо разминаване. Разминаване до степен, в която ще живеем в абсолютно различни светове.
Просто защото се получава, освен изкуствения интелект, знаеш, се развива, медицината се развива по отношение на продължителност на живота и качество на живот. Изкуственият интелект навлиза в други различни индустрии и начини на прилагане, които целият начин на живот на хората ежедневно, особено в градска среда, тия, които живеят, ще се превърне в един момент като разликата между това дали да си племе в Африка или да живееш в голям град в Западна Европа или в Щатите. Точно толкова голяма ще бъде разликата и ще бъде много скоро. Колко скоро? Следващите 10 години, 15 максимум. Аз имам един такъв въпрос. Дали според теб изкуственият интелект ще ни заведе към бъдеще, в което машините искрено ще контролират хората, или в крайна сметка ние ще успеем да запазим този контрол върху тях? Това зависи, колкото и да е странно, зависи от нас като хора, защото все още изкуственият интелект все още е тясно специализиран. Той работи в една определена област, той работи с едни определени параметри, с едни определени възможности. Може да бъде контролиран, айде така да кажа. Но в някакъв смисъл най-големия риск пред хората, които се занимават с дизайн на изкуствен интелект и те го осъзнават и се опитват да го менажират, е така наречения bias. Не знам на български каква е думата, която най-добре би паснала на това нещо. Когато създаваш алгоритмите или принципите на взимане на решения и ги залагаш в изкуствения интелект, остава твоето усещане за светоусещане, твоята координатна система. И ще ти дам много смешен пример от вчера. Ако попиташ чат GPT какво мисли за Тръмп и какво мисли за Байден, ще получиш два абсолютно различни отговора и ще има байаз в тях. Тоест, чат GPT харесва Байден. Към момента. Към този момент. Към този момент. При това още не е свързан с интернет. И това не е част от характера или решението, което взима изкуственият интелект. А това е нещо, което се получава следствие на това, че изкуственият интелект работи с информация, която ние като хора сме генерирали. И тя в себе си съдържа мнението на хората. Тя съдържа уклона на хората. Тя съдържа тяхното светоусещане. И то тръгва, ако в един момент изкуственият интелект стане мислещо същество, той тръгва от тази изходна точка, той тръгва от нашето светоусещане, той тръгва от това, че ние сме същества, които целият им свят е базиран на чувства и на емоции, а не на разум, не на рацио. Къде е сблъсъка тогава между разумното и духовното? Защото хората имаме и духовна част. Според теб изкуственият интелект ще успее ли да достигне до такъв капацитет? Представи си изкуствен интелект, представи си организациите, които се занимават с религия. Ще ги нарека организации, които се занимават с религия. Както решиш. Нали? Защото за мен църквата е най-старата компания. Прекрасно. На 2000 години. Тук ще оформи заглавието на епизода. И религията е бизнес. В момента в значителна част е бизнес и то сериозен бизнес. И сега си представи, ако тя реши да използва изкуствен интелект. Нали е против? Не знам. Това сме го виждали включително исторически, включително смятам, че не е далеч от въображението да си представиш как едни религиозни компании, ще ги нарека, за да гарантират просъществуването си в бъдеще и да бъдат съвременни, и да бъдат актуални, започват да използват технологиите за собствените си цели. Защото сблъсъка няма да бъде Терминатор 3, в който има един изкуствен интелект и той е измислил едни машини и те ще ни унищожат. Не, то далеч по-неприятно от това, защото ще има на държавно ниво изкуствен интелект, на частно ниво изкуствен интелект, множество едновременно ставащи съзнателни изкуствени интелекти, които някои от тях се развиват с една скорост, други с друга, някои ще имат едни интереси, друга и ние сме по средата. И ние какво се очаква да направим? По-нормалните хора, обикновените, нали, по средата на всички тези структури. Защото така както казваш, малко в един момент, нали, човек се замисля и си казва, добре, от тук
Какво е да си човек ли? То там възниква въпрос, какво е да си Да. човек. Най-вероятно посока хибридна, в която ще трябва да има някаква връзка между човек и машина. И тя ще бъде най-вероятно трансцендентална стъпка в този смисъл. Тоест, то се работи в тази посока и то съвсем успешно се работи в тази посока, затова да имаш импланти в главата си, които да ти позволяват да комуникираш в бъдеще с машините. И сега въпрос е, роботът, Дюн или Междузвездни войни? Или всичко на куп. Или всичко на куп. Може да си изберем някаква хипотеза и да си представим. Ако религията ни изчезне... Примерно, съвсем си фантазирам. За мен Дюн е по-интересната хипотеза, защото тя съчетава в себе си това, че религията продължава да съществува, че тя продължава да намира своето място в света на хората. Но като вяра по-скоро или като компания? Не само, като власт. Като власт. Като контрол. Като естествено тя може да бъде подчинена на някакви по-висши цели, като под висши цели може да бъде най-различно. Може да бъде, в случая с Дюн беше интересно като история, за това, че една религиозна секта се опитва да постигне същество чрез селекция генетична в 10 000 години, която най-накрая, женейки различни владетели, докато стигна до едно положение, в което те имат човек, който вижда бъдещето, миналото и настоящето едновременно и може да предвижда бъдещето. Не е Господ в смисъла на всемогъщо същество, което има властта да избие половината вселена, щракайки с пръстите си, просто да вижда бъдещето. Да. И въпреки това се оказва невероятна сила. Тоест, религията може да си постави дългосрочни цели, може да ги преследва дългосрочно, може да бъде интегрирана в обществото и да залага на това, че една част от хората имат нужда от това, когато им стане много трудно на нещата, които се случват около тях, те имат нужда да получат обяснение, имат нужда да получат някой, който да поеме отговорност вместо тях за живота им. И да си кажат, аз съм до тук, от тук нататък има нещо, което е отвъд мен, нещо, което знае повече от мен, може повече от мен и имам нужда някой да ми каже какъв е смисъла на живота ми и ще стане ли нещо с мен или няма да стане. Просто получава се една права черта. Защо е въпрос? Защо? Защо, когато дойде този кризисен момент, голяма част от нас хвърлят ръкавицата и казват, аз съм до тук? Защото на биологично ниво, на еволюционно ниво, ако се замислиш кога припада човек, когато изпита много силен стрес, в който организма му казва, ти си до тук, сега аз трябва да поема контрол над тялото ти и да го защитя. И ситуацията е толкова критична, че ти не мога да се разправям да нямам достатъчно ресурс да управлявам тялото ти и да поемам информация за това какво се случва, да управлявам мускулите ти и така нататък. Нали? Мен този ресурс ми трябва за друго. Айде сега легни си, нали? И ме остави да работя. Ти казва главата, защото не забравяме, че мозъкът ти е черна кутия, която тя няма собствени сензори. Тя получава информация от тялото ти и ги обработва, но мозъкът ти няма собствени сензори. И в този смисъл, за това, когато се сблъскаш с виртуална реалност и когато тя е достатъчно добра резолюция пред тебе, пред очите ти, ти не можеш да разграничиш дали това е реално или нереално. И не можеш да разбереш дали живееш в симулация или нещо. Просто мозъкът ти няма собствени начини да получава информация. И това е една от причините, поради която технологично е възможно да имаш връзка между теб и машина. Защото тези сензори могат да бъдат сложени в кората на мозъка ти и те не работят с идеи конкретни, те не работят с абстракции конкретни, те работят с информация. Тоест, ако ние можем да имаме някаква връзка с машините, това означава ли, че машините могат да са в виртуален свят и ние може и няма да имаме никакво разбиране за това дали е така. Няма да сме в състояние да разберем дали сме в реален свят или в измислен свят. Това първо. Но това, което е по-интересно е, че ще имаме възможност да възприемаме идеи, които нямаме никаква представа. Те не съществуват нито като памет в нас, нито като... Ще може да възприемаме нови концепции на идейно ниво. Те откъде идват? Те ще идват отвънка.
най-проста аналогия, която мога да ти дам е какво става, ако срещнем извънземни. Как комуникираме? Виж как си водиш сам към темата, която засяга и е интересна на всички зрители. Ние в момента най-вероятно не сме в състояние да общуваме с извънземна раса, която начинът на комуникация с тях не е познатите ни на нас начин. И тогава си представи, че на нас ни трябва начин за комуникация, който формирането на идеи и формирането на език, формирането на концепции не е базирано на опитността ни като вид. Формирането на концепции не е базирано на опитността ни като вид. Да. Значи ние боравим с езика и с понятията в езика и с някаква реалност, която се е натрупала във времето. Измислене е езика, започнал си да наричаш неща, те са придобили някакъв вид, имаш някаква наследственост, тия неща върват във времето. И ти, колкото и да искаш като вид, имаш някакви концепции, които обличаш в форма, в идеи, наименуваш ги по някакъв начин, философия имаш някаква. Сега си представи комуникация с вид, който няма нищо общо с нас. Който трябва да комуникираме по някакъв начин с него, защото не всичко понякога се свежда до агресия и кой ще отрепе кой. Нали? Просто може да има нужда от друг тип. И тогава единственият ни шанс за мен, според мен, чисто практически, на практическо ниво си го представи, чисто за да можем ние като вид хората да общуваме с някой друг, ние трябва да имаме начин да възприемаме идеи, които са отвъд нашата реалност на идеи и на наричане на света. И там единствения шанс е с най-общо казано изкуствен интелект. Дори създаден от нас. Това е много интересно, защото когато днес, например, попиташ изкуствения интелект какво той смята сам за себе си, дали според него той е вреда, той самият казва, че към този момент няма капацитета да обработи толкова данни и към този момент не се смята че специално той може да бъде вреда, но никъде не изключва възможността това в бъдеще да се случи под никаква форма, което... Знаеш коя е любимата ми философска книга? Пътеводител на галактическия стопаджи. Там имаше един компютър, който не беше достоен да изчисли на параметрите на компютъра след него. И той се каже дълбоката мисъл. Нали? Те го попитали какъв е... Беше смятал там, не знам си колко милиона години, те го питали какъв е смисъл на живота, Вселената и всичко останало. И той казал 42. И те скандализирани. Нали, всички, ние инвестирахме толкова време, пари, не знам си какво, страшен ивент е направен, страшно събитие, направено всички сме се наредили и чакаме да разберем смисъла на живота, Вселената и всичко останало. И той казва 42. И естествено продължението, нали? Той им казва, вие не знаете какъв въпрос да зададете. Нали? Да, аз трябва ще дойде следващия след мен, който ще ви каже какъв е въпросът. Ако се върнем защото ти започна разговора с какво ще стане с хората, какво ще стане с нас. Истината е, че не знаем какво ще стане. Истината е, че не знаем какво ще стане. Наистина има... Представи си една ръка, която се разклонява в много направления и ние вървиме към тази част от ръката, в която тя изведнъж се разперва и започва да тече в много посоки. И избора ще бъде наш и ще бъде колективен. И по-интересното е, че няма и да разберем, че сме го направили. Това е много интересно. Отвори скоба тук, моля. Отварям скоба. Представи си, една част от хората ще изберат религия, да се спасат чрез религия. Една част от хората ще постъпят конформистки и ще върват по течението. И ще бъдат консуматори, ще консумират това, което им се предлага. Ще има други хора, които ще се опитват да формират света по собствен образ и подобие и желание. И някои от тях ще са доста успешни. Да се надяваме, че тия хора намеренията им ще бъдат в посока на това не да контролират всички и всичко. Или поне част от хората, които са с такива намерения, ще надвият другите хора, които са с други намерения. Защото, да, в смисъл... много е странно. Има хора, които искат да живеят вечно, така да кажа. Да. И смятат, че са в състояние да понесат психологически този товар. По различни причини. Пожелавам им 20 години или 30 години да живеят повече, отколкото им е живота в момента. И да се справят с скуката, която ще избие в най-различни направления. А какво става след 500 години? Да, какво става след 500 години? Нали, освен да обиждаш Вселената по азбучен ред,
Нали, друго, не знам какво ти остава да правиш, да се забавляваш. И на някои хора скуката избива в желание за власт. И смятат, че стават богоподобни. Ако имаш достатъчно пари, ако имаш достатъчно контрол, ако технологиите се развият по някакъв безобразен начин, нали, който ти предоставя възможност за контрол над останалите. А докъде ние обикновените хора имаме контрол над тези избори и на това, което евентуално би се случило? Контрол идва от разбирането за това, какво се случва. Значи обикновените хора имат страшно много власт, просто отказват да упражняват. И отказват да упражняват, защото отказват да се образуват, отказват да консумират информация, защото в един момент им идва в повечко. Като избори, които предстоят, като отговорност, която носят пред себе си, пред близките си, пред обществото, в което живеят, пред света, в който живеят. Защото в един момент ти си кажеш, оле, какво се случва, колко толкова много неща. Аз съм толкова малък, слаб, ще ме бутне кола от тренировката, нищо не зависи от мен. Обаче забравяме факта, че всяко едно наше решение, ако е в една и съща посока, умножено по достатъчно голям брой хора, то е страшна власт. То дава цял свят. То дава цял свят. Нали? Ако трябва да направим аналогия, представи следното нещо. Какво става, когато потребителите на една компания се повлияят от пост в социалните мрежи и спрат да консумират в нея? Какво се случва с нейния бизнес overnight? В рамките на 1-2 дни. Какво се случва с избори, когато някой успее да прокара идея? И ние това го виждаме и сме го виждали доста пъти. Тоест, винаги хората, които се опитват да упражняват власт, се опитват да внушат това, че ти нямаш избор. И когато пък се сблъскат с хора, които имат избор, се опитват да ограничат достъпа им до информация. И когато не могат да ограничат достъпа им до информация, започват да се занимават с това да режат корените и възможностите на образование. Защото най-лесно се управляват неграмотни хора. Имам един въпрос, който гласи коя е основната заплаха за човечеството, обаче сега като каза това много се притесних, защото имам чувство, че ние сме си. Да, ние сме си. И от друга страна пък тези хора, които ти визираш, те много добре съзнават това и знаят, че тези, които имат силата на практика са всички. И така излизаме ние най-голямата си заплаха, най-голямата си отговорност, най-голямото си страшило, най-големия си победител. Пълен кръг. Пълен кръг. Пълен кръг. И за мен айде ще го нарека образование, даже грамотност. Няма да го наричам образование, защото образование и грамотност са две различни неща. Липсата на грамотност за света, в който живееш, какви са нещата, които влияят в момента на развитието на света, умението да можеш да пренесеш големите идеи в живота ти в момента, днеска, в изборите ти днеска. Това са основните рискове за това, защо залитаме в една или в друга посока, защо сме... Ние не знаеме какво искаме от нас самите. После започваме да се умножаваме по стотици, по хиляди, по десетки хиляди и този проблем се умножава. Не случайно, нали, говорим за обществен договор. Какво е общественият договор? Живеем в една държава, в която не мога да назовем 3 неща, в които да сме съгласни 5 милиона души. Примери в това отношение колкото искаш. А в същото време има хора, и това е по-интересното, че силата на индивидуалността, силата на отделния човек все още е огромна. Огромна. Ти виждаш в днешно време един човек, който е детерминиран, който има идеи, който иска да постигне нещо, тръгва от един край на света и след 30 години най-много този детерминиран човек вече всички знаят името му, знаят с какво се занимава, знаят какви идеи има и започват да го следват. Да. Нали така? И това се повтаря в историята, защото примери много. Да. И колкото повече факта, че разполагаш с информация, разполагаш с интернет, разполагаш с достъп, почти безплатен е, разполагаш с информация, която като грамотност, като образование, ти в момента можеш да се самообразоваш до степен, която никога не е била възможна в историята на човечеството. А любопитство ли ни липсва? Интерес, мързел, безотговорност, всичко това заедно? Защо не искаме да се образоваме? От страх ли е? Защото, сега ще се върнем на мозъка пак.
целта на това, което имаш в главата си, не е да изразходваш повече ресурси, отколкото е нужно, за да оцелееш. И хората, които го правят, са хората, които променят света, така ли? Има разлика между еволюция и революция. Като вид, еволюционно, главата ти, мозъкът ти се грижи за това да изразходваш най-малко енергия във всеки един момент. Тоест ти, за да правиш нещо повече от това, трябва да вървиш срещу еволюцията си. Пък от тази революция после следва еволюция, защото има наследствено, защото тези хора, които са направили, извървяли тия крачки, се репродуцират след това и тяхното поколение е различно. Mm-hmm. Като една част от поколението е различно, като мотивация дори, ако щеш. Ти защо си любопитен, аз защо съм любопитен, други хора въобще не се интересуват това, което се случва. Именно. И какво става? Става кой ще оцелее. Ние ли ще оцелеем, те ще оцелеят. Защото ако любопитните оцелеят, след тях ще са любопитни. Но да, мозъкът ти се опитва да използва минимално количество енергия, минимално количество ресурси. Във всеки един момент. Той се занимава с това да оптимизира. Тоест надхитри мозъка си, така ли излиза? Да, абсолютно. Във всяка ситуация. Да, и надхитряването му понякога не е въпрос, то не е въпрос на свръхспособности. В буквалния смисъл на думата. То е въпрос на мотивация на това да се откажеш последен. Една от любимите ми фрази е: успяват тези, които се отказват последни. В този смисъл дали изобщо се отказват или просто никога не спират? Да, просто представи си как тичаш един маратон и полека хората отпадат от него. И накрая финишира този, който просто се отказва последен. И това са дълбоко мотивирани хора, без значение дали ги мотивира власт, дали ги мотивира идея, дали ги мотивират пари, дали ги мотивира нещо друго. И малко ни остава да се надяваме, че ще следваме или ще ни водят хора, които са мотивирани по начин, по който е добре за всички. Ако сега имаш възможността да отправиш едно послание не към всички в България, към цялото човечество, събрано в няколко думи, какво би му казал? Харесвайте се. Обичайте се. Себе си. Научете се да се разбирате и да се познавате и си позволете да се променяте. Светослав Сотиров, изследователи на реалността, поклони, благодаря. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователи на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване в света на непознатото.